И здравейте хора, аз съм Терпарато и днес с едно видео на Clash Royale и ще поговоря малко за новия апдейт и ще изиграем две битки. Да започваме. Новата Legendary карта ще е Mega Knight, новата Epic карта ще е Common картата, новата Rare карта ще е Fighting машината, летящата машина, преведено. Новата Common карта ще е Skeleton Barrel. Добре, това ще е всичко за новите карти. Има две ще го преведа на български. Има 2 срещу 2 битки. 5 дабл дека и нова иконка на Чопа. Йей! Много яко изглежда. Така, както и буквите на клана са проверени и вече има ивент клан. Добре, буквите са проведени. Клана не се казва Рилци Мафия. Ако искате да... Ако имате над 2400 купи, заповядайте, за да събираме заедно честа. Ние го събираме на 10 всеки път. Добре, да започваме с битките. Бебе червиче. Добре, започваме битката. О, моята родна арена! О, то си ма... О, може пък след... О, чакай бе! Остава. С толкова бързи тез, бе! Не, бе, човек, какво правиш, бе? Чен. Къде направи? Ще ми смачкаш пръста, бе. Като загубим, те изглежда да. И беката губим. Да, сега не бях концентриран, но следващата ще се опитам да спечеля. Да спечелим с моя съотборник. И продължаваме с втората битка. О, Джунгъл арена. Някакви карти има този. Гордо хубаво е. Виждах, че има... О, може следващата ми легендарно е да е Lumberjack. Нищо не се знае. И за една валкирия и всичко се мина. Шак! И бум. Абе, да пусна ли втора принцеса? Да. Не. Да, тук. Yes. И го взехме Инферно Тауъра, но ми взеха и принцесата. Голем фрип. Големите ще ударя по един път. Даже идвам. Сега, ако мисля с този шварбол... не мисля. Много бърз, бе. Уиза! Защо използват так пред втори левел? Не е силен. О, скелетон на армия ще пусна тези. О, то си ме уиза последно пък използва. Че не чукам. И сега в моята валкирия ще чукам.
Не, рип. Тук сме рипнати. Туп. Не, защо? Къде ми е принцесиката? Не, проваляхме се тук. Що планираш напред, бе, брат? Защо не спират атаките или много лесно и пак планираш напред? Тук абсолютно никакъв шанс да спечелим. Те просто имат Инферно Кула, Инферно Тауър. Нямаме какво да пускаме. Някакво сравнение, ама на мен ми се вижда. И пак на блокират. Еми, браво на печалките, много добре си изиграх картите. Да. Браво на тях. Еми хора, това ще е всичко от това видео. Надявам се да ви хареса. Ако е така, ударете по един лайк, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да правя такива клип, за да продължавам да правя такива клипи. Аз бях Теодо Прото. Ще се видим в следващия клип. Бабай!